Започваш да се оказваш добър футболист в левски смисъл като игра и като представяне като цяло. Вкарваш гол, правиш асистенции. Доволен ли си от твоята игра? Еми, доволен съм, че победихме днеска. Продължаваме напред за купата на България. Но нищо особено. Те са отбор, който нали, не искам да ги подценяваме или нещо, но са по-долната група. Но важното е, че бихме и продължаваме напред. Сега гледаме за първенството. Тези срещи идват ли ви като самочувствие на вас, по-малите футболисти? Ми да, аз до сега нямам много изиграни минути нали, за първи отбор тази година и се радвам, нали, че така поиграх малко. И да, може да се каже. Надяваш се да играеш повече. Георги Иванов заяви, че е доволен от вас. Очакваше да ви пуска в по-значими срещи, отколкото с Спартак Варна. Ми, разбира се, че очаквам и тренирам за това, пък каквото стане, времето ще покаже.